Здравейте, това е кратко ръководство как може да сглобите стилаж за картички и малки картички на Symmetro Books. Ако сте получили от нас пратка по куриер, тя трябва да съдържа точно тези две парчета, които са държачите на стълбичката на стилажа. Ето това е тази част, която е главата на стилажа. Една такава част, която е стълбичката на стилажа. И една ето такава част, която е външната кутия на стилажа. Това, което трябва да направите първо, е да изчистите ето тези елементчета, които при рязането на щанцата са останали, където ще се сглобят езичетата и ще се хване контрата. Всички тези правоъгълничета малки ги изваждате. Възможно е, като сме пращали пратката, те вече да са изпаднали, така че може и да нямате такива. След това хващате и започвате да сгъвате по ръбовете, където виждате за сгъване. Веднъж ги прегъвате и чак след това започвате да сглобявате стилажа, защото ако направо започвате да го сглобявате, може да ги сгънете неправилно. Сега, ето тук, много е важно тези тънки езичета да внимавате да не ги напъвате, защото те се късат най-лесно. Реално трябва първо да свиете тези две крилца, да влезнат хубаво тук в дупките долу на дъното, да изправите, само че не е само това, момент, трябва и ето тези да се хванат изобщо. Тук трябва да цъкнат добре в дупките. Ето и другата страна. Ето тук цък, цък. Останаха предните езичета. Свиваме ги. Свиваме предната част внимателно. Отгъваме и пак цъкаме отпред, така че да се получи кутията. Ето това е кутията. След нея почистваме тези същите остатъци от щанцата на стълбичката. И пак много внимателно сгъвате щанцата сгъвате стълбичката по местата, където щанцата е натискала, за да може след това да има правилни подгъви. Тези, които са изрязаните езичета, трябва да изгледат ето така отгоре. Отгъвам го наопаки. И реално сега ще започна да слагам и гребените, които държат стълбичката. Гребените се сгъват наполовина. Другият също. И внимателно започвате да ги вкарвате в... Само трябва да видим точно дали така... Да, ето така. Започвате да вкарвате езичетата, сгъвате, вкарвате езика, сгъвате, вкарвате. Това е едното вкарано, остава така и започваме да вкарваме другото. Това го подгъваме надолу и го слагаме ето така вътре в кутията. Стилажът е готов. Може да сложите главата, тя е предвидена за тук. И за брандиране. Ако искате, можете да си сложите
стикер тук, а може още преди да сглобите стилажи или след като го сглобите, целият да го напръскате с спрей, с боя, така че да е някакъв друг цвят. Златен, черен или бял.